Ей, ей, оу, проба, 4, 8, 9, тест. Едни ги хващат с 2 грама, други движат тонове, едни точат нафта, други точат фондове. Едни са в Чикаго и в Атланта, но така им е по-добре. Други са тук и са като авто, но са като Евгени Лордове. За какво си на тия педераси, пет тераси? Кво ще стане, ако десе не ви пази? Хората си тръгват на талази, кажи как е старши, знаеш, всеки тук те мрази. Ей, живота ви е лагер, ама соц, ще ти дам палец, ама боц. Били сме добре по татово време, явно се другираш с маково семе. Слушай, ако го криеш в гащите и си пишеш домашните, ще си отвише стоящите. А децата ви копират филмови икони, няма шесте живи по крумови закони, не. Ако можеше някакси това днес да го види Аспарух, как тия букуци докараха държавата ни до тук. Сега въздухът е отрова, а природата ни буку. Пак никъде другаде не бих си гледал децата, освен тук. Прави лев, дари лев, граби лев, стани шеф като стани шеф. Епаха България, все едно е плеймейт. Аз съм хоумлес, те са апартамент гейт. Сам ме гледаш, моче, леко насрано, защото се познава с блокера на Цецо Цветанов. Ало, искам двуетажна къща плюс таван и кръчетата да не са тюстабан. Искам да се шира на голям остров, да игра на пиян морков с Иван Костов. Златно момиче до мен с тем бронзов, в чашата ракия, а в чинията томат розов. Живеят, обирайки пладнешки, нещо кът марешки, убират и бабички. Но се чуда най-много кое е най-лошо, днеска бад Бойко или вчера бай Тошо, а? Ако можеше някакси това днес да го види Аспарух, как тия букуци докараха държавата ни до тук. Сега въздухът е отрова, а природата ни букук. И пак никъде другаде не бих си гледал децата, освен тук. С кирливи ризи под газарските костюми, с фалшиви мисли и празни думи. От едно тесто сте като Марата и Хеша, просто заменихте цацата с геша. За вас са само лихвите, а за мене кредити, и остават тиквите и черепи и Пеевски. Само погледни половин век преди, тръгваш си като Кенеди, без следи. Опа, 100 милиона излез на ремонта, а имота в Барселона е подарък от Европа. Твоите хора чакат фонда като пратка от еконта. Мак хоумлес, вижда затвор на хоризонта. Без да нахалствам, заминавай за чужбина. Без да съм майстора, виждам целата картина. Бедната ти родина има карантина, и ви в ебания Лондон има лютеница в магазина. И ако можеше някакси това днес да го види Аспарух, как тия букуци докараха